Имам чувството, че ще падна от стола. Така. Здравейте! О, чакайте малко сега. Слънцето пече, маги ще се разреве. Всичко е точно. И Фреди лежи на сянка. Супер. Колите бръмчат. Идеално. Муа. Така. Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Както виждате, в момента съм навън на терасата, защото днес се събудих и печеше и това прекрасно слънце, затова реших да снимам навън. Отдавна не го бях правила и затова може да има странични шумове, но все тая. Това видео е много специално за мен, защото днес ще ви разкажа за... Мърчът ми. Ще започна с това, че премиерата на Мърчът се състои на 25 февруари, т.е. след няколко дни в 12 часа на обяд. Така че пригответе се, пригответе интернетите и бъдете готови да закупите от моят мърч, който естествено иска да ме подкрепи. Сега ще ви разкажа за всеки един продукт и всички останали артикули, които ще има в моят магазин MC Wear, който ще бъде, отново повтарям, не нищо ни повтарям, няма слушайте. Както виждате, имаме три цвята на худитата в бяло, в което съм облечена аз в момента. Имаме жълто и имаме сиво. Трите модела са еднакви, обаче са в различни цветове и също така са унисекс, стават за момчета и за момичета. Всички могат да ги носят, тук ще ви сложа снимка, където сме абсолютно всички, различни възрасти, различни полове, абсолютно всички могат да носят тези свитчери. Свитчерите имат три размера, S, M и L, като за всеки размер има сантиметрова таблица, така да я наречем, която можете също да откриете в сайта. В момента аз нося M и абсолютно всички свитчери, които аз имам, са M, тъй като обичаме ме по-оверсайз. Мама също носи M, да кажем. Миша обаче носи S. За всеки е различно, така че просто който не знае какъв размер да си вземе, може да погледне таблицата с размери, която, както казах, ще има в сайта. Започвам с самият свитчер. Естествено, на всеки свитчер има етикет с размерът и на който е написан MC Wear. Свитчерите са 80% памук и 20% полиестер, но са страшно мекички и ватирани, подходящи са за всяко едно време, освен плажа, естествено. Но за плажа ще пуснем друга колекция. Имаме в средата бродирано логото ми, което е customized, нали разбирате, MC Wear. Защо MC? Защото съм Маргарита Стойкова, а не просто Маги. Както повечето от вас ме знаят, аз съм се кръстила и в канала си Маги, но истинското ми име, двете ми имена са Маргарита Стойкова. Затова исках на логото ми да са изписани инициалите ми, тъй като съм горда, че нося тази фамилия. Така че да, затова MC Wear. А пък в долният ъгъл имаме бродирано Маги, тъй като повечето от вас ме знаят като Маги. Затова естествено имаме и... Е по-лахца. Ето го, както го виждате, логото в няколко цвята е. Доста е артистично. И тук долу логото, т.е. името ми е написано с тъмно-синьо, като мъто прави сърчице. Не знам дали го виждате. Беше ми важно да има сърце. Не знам защо, просто исках така. Да има сърце. Чайте, че ми е много топло. Фредка, какво правиш ти? Лежиш? Хубаво ли ти е там на сянка? А знаеш на мен какво ми е тук на това слънце? По-подробно за раницата, която аз в момента нямам, но ще ви покажа на снимка. Раницата е кожена и е уникално качество. Цветовете са уникално ярки, размерите стават и за училище, и за навън. Просто обожавам тази раница. Отново на нея е бродирано моето лого по средата, с две каишки, през рамки за рамената е и се регулират. Раницата ще можете да видите отново размерите и ако не се ориентирате по снимките, които ще има в сайта, ще можете да намерите размерите в сайта, както казах.
И да, толкова за раницата, мисля, че много ще ви хареса. Тя има два джоба, по-маничък и голям основен джоб, в който се побира даже тетрадки. Така че мисля, че е подходящ и за училище, и за центъра, и за молчето, и насякъде. Продължавам с аксесуарите, които имам в MC Wear и ще започна с ето тези гривни. Те са гумени, както виждате, аз нося една такава. Бели са и са идеален аксесуар към всеки един от свитчерите. Както виждате, отива на абсолютно всеки, тъй като логото е бродирано в тъмносиньо, като на самия свитчер. Ето така изглеждат гривните. Мисля, че ще ви харесат много, тъй като отново са за момчета и за момичета. Продължавам с следващия аксесуар, а именно ето такава значка, на която е любимата ми снимка, с която попаднах в Браво. Може би повечето от вас знаят, но много харесвам тази снимка и тя е на метална значка. Решихме да направим нея. Ето този свитчер, както да ви показах, съм я закачила ето тук. Страхотна значка с уникално качество и мисля, че е идеален, идеално аксесуарче за някакво дънково яке или примерно за раница или нещо такова. Мисля, че е доста готина. Но, Фреди, не яш, не, това не е за яде никак. Добро куче, ела да кажеш здрасти на хората, ела, ой, оп. И кажи здрасти, како? Какво плаваш ти? Хапна ли нещо тук? Намери ли си някаква катеричка? Уши бушко! Уши башка! Чакайте да ти сложим от чилата, искаш ли? Ай, че пече слънцето е така да ти сложим. Оп! Кучи гангстер, да. Да, махам ги. Продължаваме с нещата, които ще съдържа всяка една от пратките ми. Тоест, примерно си поръчате само гривна или си поръчате само свитчер. Няма значение какво ще си поръчате, във всяка една пратка ще се съдържат ето тези три неща. Тази благодарителна картичка, че на нея пише благодаря ти за поръчката, добре дошъл в семейството на MC Wear, Маги. Така ще изглежда картичката и през поръчките, направени до края на месец февруари, т.е. трите дни от 25 до 28 и през целият март, ще бъде закрепена една мартеничка, защото все пак е март месец и аз много обичам този месец, мартениците, празника, баба Марта и така нататък. Ще ви сложа ето такава мартеничка, всяка една мартеничка слагам собственоръчно с този телбот. Така че се надявам, а ти да тропнеш още малко, с едно танк минава долу. Гля какво става, къщата се разтреси. И вас срам. За всеки един от вас ще има ето такава мартеничка. Надявам се, че това малко подаръче ще ви хареса, тъй като аз много обичам този празник, както казах. Моят малък скромен подарък към всеки един, който си поръча този мърч, ще бъде ето такава картичка с автограф, която отново аз подписвам всяка една от тях. Надявам се, че това малко подаръче ще бъде нещо важно за всеки един от вас, тъй като ги подписвам с много любов. И също така във всяка пратка ще има ето такъв стикер. Лепнала съм си го на кълъфа, за да го виждате по-добре. Ето такъв хартиен стикер, който ще можете да залепите където си пожелаете. Доста е готин, аз лично реших да си го залепя на кълъфа. Мисля, че е доста готин и той също е като подарък за всяка една поръчка. В магазинът ми ще има и два кълъфа. Единият ще е естествено с кравичка, тъй като, както знаете, напоследък съм много влюбена в тази кравичка. И по средата ще има логото ми, а другият кълъф ще е с MC Wear лого на бял фон. Ще ви оставя двете снимки ето тук. Моделите, за които ще има този кълъф, ще можете отново да намерите в сайта. Ще имаме Samsung, Huawei и iPhone. Определените модели ще можете да ги видите на самата премиера на мърча. И последното нещо, което ще има в магазина, е ето тази подаръчна кутия, която ще идва по този начин при всеки един
поръчал. Тази кутия ще можете да я поръчате като отделен артикул, т.е. примерно искате да направите подарък на някой, да му поръчате от моя мърч и искате да бъде красиво опакован, ще можете да поръчате и ето такава картонена кутия, в която да сложите артикулите, които сте избрали, т.е. примерно си купувате един свитчер, но искате да го направите на подарък или нещо такова, ще можете да купите и такава кутия, в която да го сложите и аз лично да го опаковам сама и да се подпи... отново ще има автограф ето тук. Така че да, тази кутия също ще бъде част от нашите артикули. Сега искам да ви споделя за голямата изненада, която всъщност... за която всъщност правя цели този клип, а именно, че един от вас ще има възможността да спечели такава кутия, в която ще съдържа, която ще съдържа значка, гривна, кълъв за определения телефон, който има победителя, и свитчер по негов избор, цвят, размер, всичко, един свитчер. Т.е. вътре ще има 4 подаръка, естествено отново ще има картичка с автограф и всичките останали неща, които ви изброих преди малко. За да разберете как да участвате в giveaway, можете да последвате инстаграма на mcur.shop и също така моят инстаграм, защото ще обявя победителя някъде там, в един от двата профила, така че условията ще можете да намерите в моят профил. Най-хубавото на този giveaway е, че не просто някой от вас ще спечели тази кутия и аз ще я изпратя по еконт и вие ще я получите, а най-хубавото е, че аз лично ще доставя тази кутия на един от вас. Няма значение в кой град сте в България. Ще дойда, лично ще подаря тази кутия и ще прекарам целия ден с победителя. Мамо, мале, мамо, как ме изплаши! Оле, брат! Оле, брат! Оле, човек! Боже, мамо! Помощник на снимки? Оле, мамо, моля! О, сърцето ми, чакай! Оле, оле, оле! Оле, как ме изплаши! Който спечели giveaway-а и спечели именно тази кутия, ще има възможността да се срещне с мен, тъй като ще доставя лично тази кутия. Няма значение в кой град на България сте. Ще доставя тази кутия лично, ще ви я подаря на човека, който спечели. И също така ще прекарам целия ден с този човек. Ще снимаме влог, ще снимаме тиктоци, инстаграм постове и каквото иде, каквото пожелаете. Естествено ще се организираме, ще си пишем на лично съобщение, ще се разберем изцяло. Така че който иска да участва в този giveaway, може да последва инстаграмът ми, защото там ще има пост, свързан с този giveaway и как всъщност ще може да спечелите. Не забравяйте да последвате инстаграмът ми, също така инстаграмът на mcwear.shop и ще се видим следващия път. Чао!